Кога стана 1 ноември? О, трябва да сменя мацката. О, Боже! О, здравейте, мамари парвани, това е влог седмица 1 ноември. И ми е студено на краката. И ми е паднал плюшната играчка долу. Уважаеми зрители, сестра ми е на 11 и обича да ми дава плюшни играчки да спия. А тази е била моя, като бях малък. Кенгуру от Австралия. А не от Китай, нали? Така, знамо. Унтиец. Кадрашко ме. Е тука. 31. Опиш до лежач. Така, добро. Добро. Така. Това е маркер за бяла дъска. Гепи го от училище на времето. Както и този. А това какво е? А това е мой маркер. Перманентен. Както е, защо да ви показвам маркерици? Да видим какви цветя има за месец ноември. Найс, найс, найс. Сега, по-важният календар. Добро. Я да видим. Че влезне, бе, че влезне. Охо! Че влезне. Че влезне. Така. Yes, часа. 11 часа. Студено е. Много е студено да е. Силно навънка е... Ма той вали навънка, бе. Пати студа, човек. Поне се мерих пижамката, наскоро и съм щастлив. Но да, студено е. 1 ноември и е студено. И не се учи днеска ваканция. Някаква малка 4 дни почивка, бум-бум-бум. Не, че за мен са 4 дни, за мен са много. Но да, днес е денят на народните будители. Празник на... Нали, Свети Свети Кирил и Методий. Празник на... Писал не е като 24 май, нали? Но Денят на народните будители е ден, в който не се учи. Нито във висшите училища, нито в нали, училищата, никъде. Просто учениците и студентите почиват, защото това е деня на всички тия хора, които са ни дали всички тия знания. Нали, говоря да предимно за българите. И това е много готино. Така, аз... Имам още малко кол от вчера. Една-две чаши. Съм много щастлив. Надявам се влога ми за кола вчера да ви е харесал. Много, много. Сикам, бе, какво да направя? Какво да снимам? Какво да направя? Пащам камерата, сам стива и бум-бум-бум-бум. Хо! И става. И става клип за кола. Некото много, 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 много ми харесва. Ще обичам кола и така. Та матка, ако беше бундинка, ще бъде по-хубава. Така, добро. Сега, днес ще си почивам. Няма хора навън, защото пивам 5 градуса, 7 максимум. Трябва да се облека и да сложа втори чиф чорапи. Защото ми е студено така. Много е студено. Имам климатик, но трябва да си спомня кой беше режима за топлене. Защото, така, имам климатик. Климатика! Климатика в клиповете на Баев едно време. Всички хора в V-Box бяха луднали по един климатик. Моля да има такова малуми. Бас изда с него. Фонология. Кауди глупости, човек. Добре. Задигнем камерата. MySpace стайл. Така, добро. Трябва да пусна компютъра. Добро. Опис до лизат. Ага, надявам се да виждате добре камерата, чистичка, що годи. Ще да ми е с пижамата. Заклеем се. Схванат. Така. Ще чуем по-късно.
здравейте, ме Мари Павани. Сигурно е доста мрачно, но 4:30 часа след обеда. И тъй като нали знаете, че преди колко 3 дни, 4 върнаха времето с 1 час назад и се стъмва по-рано, нали, за сметка на което спиме с 1 час повече, но пък това за ми прави впечатление. Аз в момента чакам да се обработи TechKit 136 епизод. Са хапнах и мисля, че време да си мия зъбите. Така. Ще мием зъби. Това е паста за зъби. Ядох, чесно, не за друго. И не тъй. Не че има нещо лошо в чесън, ама... Е, те мислят тя, коя да не трябва да снимат зъбите, така че... Колко мор. Иначе на 30-35 има да изкуствен зъби. Поне един. Значи не е нужно да са ви супер бели зъбите, но трябва да са здрави. Иначе... Няма да ви е много хубаво. Трябва да се мият зъбите. Задължително е. Трябва и да се уринира. Защото ще ви гръмне пикошния мехур. Бих ви научил как да дефекирате, но в момента не ми се дефекира. Така. Друга важна мъдрост. Ако го тръснеш повече от два пъти, значи се заиграваш с него. Добро, упиздолизът. Хвоста, часът в момента е 10:26. Има много слушалки, много яки. Е, много яки, ама слушалки, ето вижте. Най-нормални слушалки, нали, удобни, с микрофон. И... Ето е буклук. Повече няма да го използвам. Защото тия слушалки ще ги ползвам, а този ще го дам на... ще го сложа на другия компютър. Та-да! CyberLife, китайски някакви слушалки, но пък да се надявам да бачкат. Добре! Нека видим отново мацката на календара. Достатъчно. Надявам се, този блог да ви е хареса, мой Мари Павлани. Очаквайте утре най-чутовния, най-сухия, не е сух, най-бруталния влог утре. Влог седмица, 2 ноември. И това беше влог седмица, 1 ноември. Надявам се ви е харесал. Харесайте, коментирайте, споделете. И служете в любими, разбира се. Всичко ми помага да просто да имам повече гледане. И ако сте фенове на игрите, може да видите другия ми канал Doggy Plays, има линк към него в featured каналите, в канала ми от дясно, така долу от дясно, има линк към него, може да отидете да видите и какви геймплей клип ще правя, защото те са много хубави. Та-да, нека си отбъде с вас и лека нощ!